И да, коста хора, съм Геймбой и днес ще играме малко Майнкрафт оцеляване. Така, нека да продължаваме. Нека да убием тази крава. Така. Чакайте да излезна. Ела ми само, ела. Не бегай, да! Ела така. Живо си още? Къде си бе? Ела така. Събрах. Ще събера малко месо. Така, Ела така. Така. Аз това дали ще мога да те убия? Да. Патенце, къде си? Къде си? Така. Да бе. Така. Какво ще си направим къща сега? Да. Това ще стане ли нещо? Не. Тук. Настройки. Български език. Оф, не ми пука. Така. Така. Някак си... Трябва да отсече дървото. Сетих се, трябва да направя. Така. Сега трябва да го крафтна. Така. Готово. Така. Сега и това ще крафтна. Така. 48 събрах. Давай, по-бързо. Така. Сега дайте пак да го крафтнем. Така. Айде, тук ще си направим къщата. За какво ги махам? Само дайте това да махаме. Така. И сега да... Махай се. Така. Това ще махна. Така. Добре. Така. Тук. Най-смотаната къща правя, ама какво да правя? Няма как да живея. После ще си направим друга. Айде по-добре да отида да събера дърва. Защото
Ще се стъмни. И няма как да събера. Ще покажа как по моя начин си правя къщи. Както най-обичам. Така. Вау. Тук си е направо мечта. Така. Вау. Дай, побързо. Че вече брадвата ми свършва. А има толкова много дърва. Айде. Ей, за това поне. Благодаря ти. Ти ми спаси живота. Добре, така. О, това са други. Добре, така. Добре. Ще ми свършат работа. Така. Оф. Добре. Сега трябва да изкопам. Така. Това за врата, защото нямам. Аре бе. Ооо, перфектно ми влезнахте. Са няма мърдане. Охо! Са, елате ми тук. Ела. Къде ще пия? Как? Как? Ела тук. What the fuck? Така. Нищо не виждам. Али снимам, бе? Да. Окей. Добре, ела. О, къде ми... Ола! Holy shit! Shit! Затваряй. Yes! Така, нека да се нахраним. Така. Потом така. Нека да си направим нов свят. И така. Старт трио. Ако се питате откъде е това Майнкрафт, Майнкрафта ми е от Windows 10-ката. Така си ми беше. И да. Ето тук я има. Ето тук. Така.
Оф, аспа. Сега ще ви покажа как си строя къщите по моят любим начин. Така. Така. Какво да кажа? Като ги събера, като ги събера, ще ви покажа как аз си я строя. И който иска да си построи такава като моята, да гледа внимателно. Така. Така, нека да продължаваме. Така. Мисля, че е перфектно. Даже и повече от перфектно. Значи аз първо правя така. Няма да е голяма, защото много купчета такова изискват. Искам малко такава. И после правя така. После така. Holy shit. И така. И сега правя... не съм на креатив. Фак. Не. Фак. Забравих, че... съм на... survival, но... Сега, как се правиха, бе... няма значение. Гъба. Уау, какво ли има тук? Гладен съм. Не. Бормашина. И така, хора, това мисля, че беше от мен. Дано да ви е харесал този клип. И се надявам да ви е харесал. Ако е така, струшете лайк бутона, харесайте ми страницата, т.е. абонирайте се за моят канал и коментирайте и до следващия път. Хора, и искам да кажа, че няма да снимам чак
В сряда ще снимам, защото няма да съм тук и няма да има възможност. До скоро!